Новата база е с площ 66 декара и разполага с 5 футболни терена, многофункционална спортна площадка, спортно-възстановителен център, трибуна с 2000 седящи места, леглова база и други. Обектът е завършен за 3 вместо за 2 години. В изграждането му са инвестирани 8 милиона и половина лева. В годините назад Пловдив винаги е бил спортната столица на България, но през последните 20 години състоянието на спортната инфраструктура не кореспондираше с спорта в града. Днес слагаме началото на новата спортна история на Пловдив. Това каза в приветствието си кметът Иван Тотев. Той изрази задоволство от пълната приемственост при реализирането на проекта, без значение коя политическа сила управлява града и кой е кмет. С бурни аплодисменти фенове и футболисти посрещнаха мажоритарния собственик на клуба Цветан Василев, който пък призна, че днешният ден е един от най-важните в живота му. Възвръщаемостта в моя проект със сигурност ще е по-дългосрочна от средната възвръщаемост на останалите мои проекти, но все пак това се компенсира с любовта на феновете и с удоволствието, което ние сме в състояние да доставим на тези прекрасни хора. Веднага след откриването на комплекса в Коматево, юношите на Ботев изиграха контролен матч с връстниците си от Лудогорец.